Отново сте с играта ми на Конунг 2 с Анастасия, стрелкинята, която имаш съвсем реалната възможност да не разиграеш като стрелкиня, ако не ти харесва, но все пак условно казвам, тя е такава. Значи предните пъти разкрих малко села по картата, като още не съм ходил в тази непозната местност, която е долния лагер, но навръщане ще го направя. И първо нека да разкрия квестовете в селото на бегълците. Това е Белон, който е затворник. Ей, момиче, на екзекуция ли ще ме водиш? Това е екзекуция, за какво говориш? Аз просто минах от тук случайно. Заслужавам да умра, защото ограбих къща в нашето село. Слава на боговете, че не съм убил никого. Звучи странно, какво е проблемът? Проблемът е там, че аз не съм извършил това престъпление, нищо не разбирам. Как подал, че се ограбил тази къща и не си убил никого? Ей, смятай, аман от тия строежи тук в студентски град. Няма значение. Разкажи ми повече. Една нощ местните селяни, начало с нашия старейшина, дойдоха вкъщи, всички крещяха как съм бил ограбил някаква къща, след това започнаха да претърсват дома ми за откраднатите неща и ги откриха в моя килер. Дай ми честната си дума, че си невинен. Кълна се, че не съм извършил абсолютно никакво престъпление. Ще се опитам ти помогна. Трябва да поговоря с местната старейшина. Значи, спомням си, че трябва да се говори с брата на този симпатяга, Таргатай, който е такова, който е някъде в прохода, така че след това и там ще отида. Така, здравей, аз съм местния лицо, това е друг квест. Желая ти здраве и дълголетие. Така лекуваш или просто ми правиш пожелания, ха-ха-ха. Моля те, не се смей, тежки времена настъпиха за мен, напоследък се провалям адски често. Изглежда съм един безполезен лечител. Каза напоследък, това означава ли, че си се справил по-добре? Което справила трябва да е думата, но сета. Очевидно съм се справила и по-добре, сякаш някой е поставил зло око върху мен. Не мога да лекувам зли очи. Малко я хейтнах в случая. Гостомисъл, нека говорим с него. Сега трябваше да намеря кукла, ако не се лъжа. Но първо да говорим с старейшината и да видя другите квестове. Значи това са квестовете, които съм взел. В случая не ми показва квеста, понеже аз реално не съм взимал квест от тази жена. Но де факто това е магическо оръжие. Сега може да си използвам по приложение свитъка, но сета. Тук ще изкараш добре. Какво представление извършил Белон? Той е ограбил някаква къща, мислейки си, че никой няма да разбере, но не. Таргата е видял как Белон излиза от къщата. Ние претърсихме дома му и открихме всички така. Да, това е сериозна ситуация. Трябва отново да говоря с Белон, предполагам. Таргата е някакъв спомен имам, че беше негов брат. Сега, виж колко е вярно това нещо, е много различен въпрос. Не колко е вярно дали му е брат, дали не му е. Всъщност да, точно това ще видим. Така. Таргатай. Нищо. Нищичко. Пак ще трябва да говоря с то старейшина, ей. После ще преровим селото за нищичко. Ей, тук имаше неща, помня. Какво знаеш за Белон и Таргатай? Знам колкото и останалите, те дошли от селото на бегълците, заедно преди около 8 години. Очевидно преди са живяли в Чамо. Не е много, но поне и това е нещо. Тък му. Пътя ми е към Чамо в един или друг момент. Там може би Чамовския магиосник трябваше да ми каже нещо за Белон и Таргатай. Нямам точно спомен, но още един магически предмет. Но ще пробваме. В нашето село така бе извършено престъпление. Един човек на хувка ще открадна най-различни работи. Така в момента той е в яма. И аз чух така, може би в крайна сметка Белон е невинен. Обаче
Кажи ми къде е тази яма, така това е доста любопитен случай, не аз съм я видял вече. Да разгледаме за предмети. После ще обера и разните му круши там и ще отида да... Нищо. И ще отида да видя при магиосника в това село дали ще има нещо интересно. Ако не, се връщам долен лагер, за да се опитам да се съб... О, братва. Да събера Хелга. Успея ли да я взема, това ще е нещо прекрасно, между другото. Следващото нещо, което ще трябва да направя е да ида до Чамово и да проверя за случая на Белон и Таргатай. Като... Не, след това ще отида всъщност в горски лагер. А, Лучеслав, това беше също един интересен квест. Здравей, сестро, знаех си, че ще ме откриеш. Да, братко, аз съм, дръж се, ще се върна скоро на себе си. Това момче е лудо, по-добре да стоя на страна от него. Това е странно, до сега не знаех, че имам брат. Извинявай, сега разбирам, че съм грешал. Казвам се Лучеслав, но не си спомням откъде съм. Да не би някой да бандит да те е пребил безмилостно. Не е нищо подобно, искаш ли да чуеш историята ми? Ще те изслушам с удоволствие. Настаних се под някакво дърво, за да прекарам там нощта и внезапно бях събуден от ужасна искра. Видях, че до мен е паднал горено дърво, да, освен това валеж. Така, светкавица го ударила човека. Изглежда си прав, накратко заседнал съм така. Искам да ти помогна, но не знам как. По дяволите, земи шибаняка. Земи шибаняка, какво като си феминистка? Закарай го, момчето, аз го знам, то от Чалмово е. Ужас. Не знае как. Ми, той е долъкъл. Не става само сядене. Така, поне не се претоварвам толкова лесно в случая. А, Таргатай! Ей го, мошенника! Мамичката ти стара! Кажи ми, сигурен, че Белон е извършил тази кражба. Така. Разбира се, че съм сигурен, нали именно аз го видях така. Сигурен си, че Белон е тичал. Дарихте му се разпознават лесно, той беше със сигурност. Сега знам всичко, което ми е необходимо. Нищо не знам. Менко питаш. Нищо не знам. Да говорим с Мислав войводата. Добре, но как мога да направя това? Войвода, който обучава местните хора в изкуството на войната, и ти можеш да вземеш участие в това обучение. Така. Тук ми казва, че просто трябва да отида до чучелото и да го пердаша. В случай има чакащи обаче, така че няма абсолютно никакъв смисъл да го правя. После мога да говоря и с Ростислав. Още един път ще ида до Белон, за да видя дали има какво да ми каже, нещо ново, което има да ми каже. По-скоро си мисля, че няма да има нещо, което да ми каже и ще трябва да дообиколя селото. Бах ти неудобният дървен стол. Ще обиколя селото, ще ида в прохода. Добре, няма какво да ми каже. Аре, втори опит с Светослава. Значи, това, което ми казват един герой в партито, от това водачето, може би значи, че мога да съм само аз в партито. Което е проблема, защо аз не вземам Лучеслав. Това също е нещо, което трябва да се провери, така че ще дигна обаяние през следващия левел. Не ми остава още толкова много. Ако не се лъжа и турбите, които нося през селата, дигаха някакъв левел, така че ще си изчакам. Така. Ще влез. Моля, най-добрият лечител в селото е на твоите услуги. Значи този мръсник, спомням, че беше направил някакво проклятие на момиченцето, което стрелите ще си взема само едни, защото няма място за тях. То проклетник беше направил някакво проклятие на момиченцето. Сам че аз трябва доста повече интелект явно, за да мога да сетя. Аз имам 10 интелект, в случая съм някой просто так, дето няма никаква представа какво се случва около него. Към прохода на село на бегалците.
Така, или повече лечителство, или повече интелект. Бих заложил на това, че ми трябва интелект. Оле-ле, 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 навя. Добре, бе. Това не е реално. О, тука нагоре беше жар пилето. Мисля. Не мъртъв ниво 6. А, ето го жар пилето. Ще говоря с него. Олга. Да. Помня Олга. А долу беше предмета, който май спасяваше Олга. Сега ще проверим. В общи линии разгледах картата. Добре. Да говорим първо с магът. Навета се върнаха на място. Прекрасно. Мага, да видим какво ще ми каже. Притежавам предмет, чието значение не ми е известно. О, не, не, не. Не, не, това не е по моя джоб. Така. Така, какво притежавам? Наръчник на търговеца. Това винаги е полезно, но е адски скъпо. Както виждате, броя 48 пръстен. Ябълка на знанието. Това е ябълка, която ме вдига и то за постоянно, ако не се лъжа, крак на сокол. Ще ги използвам краката на сокол, да видим дали ме вдига за постоянно. Труда на Хипократ обаче ще си го взема. Така, да видим дали за постоянно ме вдига силата крака на сокол. Не. За жалост ми вдига силата само в момента. Вчера аз не бях ли с 35? Възможно е да не съм бил. Сега ще проверим. Сета. Крака на сокол ми вдига временно силата, както установихме. Така че ще ги хабя само в моменти, в които знам, че просто задължително ще ми трябва сила.